Подадените от политическите партии и коалиции жалби са 19, една четвърт от тях са оставени без уважение, а по другите УИК се е произнесла в посока премахване на агитационни материали. Общинската избирателна комисия Русе, съгласно изправки, които сме извършили в регистрите за подадени електронни жалби, се оказва, че е водач в провинцията по отношение на депозирани жалби. 19 са за сравнение в град Русе, в Бургас са 8 жалби до момента, в Варна, което е несъпоставимо с Русе, са 4 жалби подадени до момента, Стара Загора, които са с сходен брой секционни избирателни комисии, имат 3 жалби и Пловдив, забележете, имат 8 жалби. Т.е. в град Русе наистина върви една напрегната предизборна агитационна кампания от страна на всички кандидати. От УИК Русе забелязва тенденция да се появяват фалшиви новини по сайтове с цел очерняне на един или друг кандидат за кмет. В крайна сметка обръщам внимание, че изборния кодекс следи за това да не бъде опетнявано доброто име на всеки един кандидат. Изборите ще минат, ще приключат, но опетняването на името на определен човек, дори и след съответните избори в този град, е нарушение, освен на изборния кодекс. Може да се каже, че граничи с престъпление. От тази гледна точка моля за толерантно поведение и нетолериране от страна на медиите на именно такива публикации, защото това наистина вреди на равнопоставения старт на всеки един от кандидатите, особено в финалното заключение на изборната кампания. От началото на предизборната кампания в УИК Русе не са получавали сигнали за търговия с гласове.